Прекарах си живота в търсене на отговор, а майка се тревожи. Днеска нищо не съм ял, ма май това ми е съдбата. Да съм винаги наоколо и да казват: брат ми, знай, че в тебе има потенциал. И съм доста материален, без да бъда меркантилен. Смисъл, каквото съм си купил, никога не съм продал. Ама ми трябва ластик с кинти, като вляза в магазина, защото нищо няма купя с планина от потенциал. За да взема трябва да дам, а за да дам трябва да имам. И като нямам някак мисля си, че аз съм бил провал. Ама си давам чиста сметка, че дори в магазина никой нищо не е взел без да е имал капитал. Капитал, затова ли го правим? Затова ли сме тука да бачкам на час и да чудя се как този път ще избутам? Затова ли го правим? Затова ли го правим? Затова ли сме тука да бачкам на час и да чудя се как този път ще избутам? Трябва ми капитал да избутам тоя месец. Моля ти са, ари брат, някакъв кеш да ми заемеш. Трябва ми капитал да избутам тоя месец. Не бе, няма, обещавам, няма с него да дереме. Неотдавна съм ги спрял, слънцето ли ще залезе? Ако видят ма така, смятам ще се разбереме. Трябва ми капитал да избутам тоя месец. Трябва ми капитал да избутам тоя капитал. Затова ли го правим? Затова ли сме тука да бачкам на час и да чудя се как този път ще избутам? Затова ли го правим? Затова ли го правим? Затова ли сме тука да бачкам на час и да чудя се как този път ще избутам? Капитал, затова ли го правим? Затова ли сме тука да бачкам на час и да чудя се как този път ще избутам? Затова ли го правим? Затова ли го правим? Затова ли сме тука да бачкам на час и да чудя се как този път ще избутам?